тия бали нещо. Казаха да ги ставим месец тази доле. Не е трудна работата, ама е досадно. Сега, като гледаш 200 бали и отдоле жестоко, значи как е да го сметаш? По половин час на бала, значи 24 години че ми отнеме това. Обаче нищо. Почваме. Хората, гледам ги по Фейсбуку. От миналогодишната бали си купих смартфон. Нали ги дават тия къде ги галиш и гледам по Фейсбук. И хората одат на Бали, ама оно имало Бали плаж, там море ли е, не знам що е, курорт сигурно, не знам. И аз съм тук на Бали, ама и аз мога да кажам, че съм преместил Бали сега. Как е да го гледате? Да лажем нещо. Реално нещата 24 години имам да си местим Бали аз. И приемам го. Сега. Омръзна. Нема файда. Пресметнах го. Тия 24 години уместене на Бали, сметах надница, по 42 стотинки на ден се очертава. Файда не виждам. Аз, както ме виждате, аз не съм някой закъсал. Карам си мерцедесчето, силото мерцедесче. Са верно, 90-та година е. Обаче, това няма никакво значение. Значи, защо Бали да местим? Значи, няма нужда. Айде, беше ми приятно и се видим някой друг. Може да намерим друга работа, аз ще ви викнем, ако няма нужда да преувеличаваме нещата. Секунда. Значи това е. Аз не знам какво да кажа повече.